Здравейте, ние сме на Слънчевия часовник в парка. Първото, което виждате, е буквите около Слънчевия часовник. Първата е Q, втората е счупена, а третата е W. И ето го целият Слънчев часовник. А трябва ли да показваме това? Ето сега ще го покажа. Ето. Дай сега и аз да покажа. Около него има цифри. От 1 до 12. От 6 до 12. Алекс. Закриваш цифрите. И това е. Последната. Чао!